Разказва се, че някога живял млад лечител, който бил прочут със способността си да връща хората към живот, дори когато надеждата вече се била изгубила. Всеки го уважавал, но в сърцето си той носил тежка болка. Изгубил своята любима по време на една тежка зима. Ден след ден той посещавал мястото, където тя заспала завинаги, и молял небето за знак, за утеха, за нещо, което да излекува не само чуждите рани, но и собствената му душа. Една сутрин, точно когато слънцето се издигало над хоризонта, един лъч се откъснал от златния диск и паднал върху земята до него. Светлината била толкова ярка, че младият лечител трябвало да затвори очи. Когато ги отворил, от мястото, където се докоснал лъчът, поникнал странно цвете.